Здравейте, скъпи мои Блест Лавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блест Лав, в нашия канал. За днес съм ви приготвила една интригуваща тема, в която наистина има интрига. Специално за дами е, а тя звучи така. Какво го привлича в теб? Тялото за секс, душата за любов или не те вижда като жена? Тоест, нито едно от двете. Ще имаме три избора, като изборите ще бъдат с три думички. След малко ще направим така подготовката за избор с думички. Преди това да ви кажа, че може да си проверите трима мъже, ако имате трима в предвид в главата си или като любовни интереси в момента. Така че за всяка една от думичките да си я индикирате с даден мъж. Хубавото при метода на думичките на вас много ви харесват, защото когато ги чуете, те веднага ви дават картина, едва ли не и звук ви дават и виждате много ясно, тот като затвори човек очи, много ясно вижда коя е неговата думичка, буквално вижда коя е неговата думичка, чува я, усеща я и много бързо се случва контакта с интуицията. Така че днес ще използваме този прекрасен метод. Пак искам да кажа, независимо от резултатите, това е прочит на общата енергия. Може да резонира за вас, вашата ситуация, вашия любовен интерес може и да не резонира. Ако искате личен рейдинг с въпроси, изготвени специално за вас по вашата тема, за вашия казус, пишете ми на лично съобщение във Facebook или в пощенската кутия blesslovereadings@gmail.com. Всички контакти знаете, че под всяко ново видео са в закачен пост, а и в тялото на описанието на всяко едно видео също. Така, сега, метода на думичките. Поемаме дълбоко дъх, успокояваме се, аз ви казвам една по една трите думички и която най-много ви резонира по темата, аз ще ви кажа и темата преди да ви кажа думичките, си я свържете с вашия любовен интерес. Така, нека сега да дишаме и издишаме. Какво го привлича в теб? Вижте човека пред себе си. Тялото за секс, душата за любов. Или не те вижда като жена? Думичка първа. Вселена. Думичка втора. Хармония. Думичка трета. Сърце. Вижте го отново пред себе си този човек. И си изберете Вселена, Хармония, Сърце. И започваме прочита на енергията. Така. Какво го привлича в теб? Тялото за секс, душата за любов или не те вижда като жена? За избор номер едно, Вселена. Да видим, скъпи мой, избор номер едно. Отговаряме на въпроса, какво го привлича в теб, тялото за секс, душата за любов или не те вижда като жена. Така, скъпи мой, това, което виждаме е, че този човек определено е привлечен от тялото ви за секс. На вас ви се иска да е привлечен от душата ви за любов. Това, което виждаме, че като цяло вие в тези взаимоотношения на този етап не сте получили все още тази
нежност, любов, емоционално свързване, за което така си мечтаете, въпреки че на моменти може би този човек прави жестове, с които вие се разтапяте, така да се каже, но им предавате малко повече стойност и малко повече значение, отколкото той самия влага в тях. Все пак това, което виждаме при вас е, че на вас много ви се иска той да ви погледне като душа за любов, но на този етап все още сте на ниво тялото за секс и ви вижда по-скоро като човек, който много му харесва като визия, като физика, като така има привличане към вас, но на този етап е за секс. Обаче при вас има такъв тип енергия, че е много възможно да се зародят така чувства и емоции малко по-нататък във времето и действително нещата да ви се получат и да поиска душата ви за любов. Но все още бих казала е по-рано от колкото трябва, повече време трябва на този човек. Но ще ви дам един много интересен ориентир. Ако до края на юли месец, независимо в коя година гледате това видео, сега сме 22, може в друга година да попаднете на него, но ако до края на юли месец, годината в която гледате това видео, този човек не ви е дал по-сериозно отношение, по-сериозно така желание да изградите взаимоотношения, отношенията ви няма как да се развият повече от тялото за секс. Имайте предвид това нещо, така че ако през 22 година гледате това видео и сте си избрали Вселена, това означава, че ви остават максимум 3 месеца да проверите дали може да има развитие в тези взаимоотношения или не. Ако няма развитие до края на юли, няма и да има и ще си останат отношенията на тялото за секс и нищо повече. Има потенциал, вече вие ще прецените във времето, докъде той може да се разгърне. Това е информацията за избор номер 1. Успех ви желая. Ако желаете да разгърнем енергията, за да не чакате до края на юли в личен прочит, пишете ми и си запазете слот. Така, преминаваме сега към избор номер 2. С въпроса за избор хармония. Думичката хармония. Какво го привлича в теб? Тялото за секс, душата за любов, не те вижда като жена. Тук много силно ми изрезонираха и тези две карти. Интересно. Така. Готови сме за избор номер 2. Всички, които избраха думичката хармония, какво го привлича в теб? Тялото за секс, душата за любов, не те вижда като жена. Малеле, тук хора направо си излезна като любовен триъгълник. Като един от вас е в брак, в съюз или в сериозна връзка, има шанс и двамата да сте така. Но понеже питаме за мъжа какво го привлича в теб, той излиза като мъжа, който е между две жени. Едната сте вие, другата е друга жена, най-вероятно официална партньорка или ваша съперница. Съперница наричам жена, с която сте по-скоро на едно и също ниво. В смисъл той прави избор между вас двете, а пък партньорка по-скоро съпруга или дълготрайна връзка, с която има. Така че този мъж застава между вас и друга жена. И сега много интересно това, което виждаме, че той е
Една идея объркан, така ако мога да го кажа, една идея объркан относно вас. Вие най-вероятно имате обаче кармична или такава духовна връзка тип soulmate, тип сродни души, защото се появява такъв тип енергия, в която този човек по някакъв начин е объркан от вашата поява, по някакъв начин усеща връзката с вас, но в същото време иска да я прекъсне. Иска да изчака да му се избистри малко съзнанието, мозъка. Също така това, което виждаме, че той ту назад гледа, ту напред, ту назад, ту напред. Ту между вас, ту към вас, ту към другата жена и е доста объркан. Щом е толкова объркан, едва ли само тялото за секс го интересува, по-скоро душата за любов. Но тук бих подчертала с голямо любопитство, защото ни излиза енергия и вибрация на този човек, че се намира на кръстопът в живота. Хем гледа назад към миналото, хем се опитва да гледа напред към бъдещето, в същото време между вас и друга жена, в същото време имаме замесена тук духовна връзка от една страна между вас и него, от друга страна той най-вероятно е в сериозна връзка или брак. Абе, манджа с грозде! Я да видим. Какво го привлича в теб тялото за секс, душата за любов или не те вижда като жена? То за това тук излезна още от самото начало повече карти, защото имаме... Уау, как работи енергията! Вижте, 3 в капс, 3 в капс, 100%, 1000% любовен триъгълник имаме тук. Ако вие като жена не знаете, че има такъв, в общата енергия излиза, че има. Ако искате да разберете дали има такъв в личен прочит, може да видим за вашата ситуация. Но тук... Тук малко ще задълбая, че хармонията е между трима и е доста интензивно и този човек обаче има много силно привличане към вас. Обаче не е на ниво тялото за секс, а на ниво духовно привличане, т.е. по-скоро душата за любов. Обаче в същото време явно има и тялото за секс, защото има... Не, тялото за секс е на второ място. Душата за любов е на първо. Я да го подчертаем, да видим това, на къде върви. Хора, тук искам да ви кажа, че ни излиза енергията на справедливостта по два начина и ни дава това, че този мъж трябва да направи избор между вас и другата жена, между една и друга ситуация. И той трябва да има смелостта да направи такъв избор, да оповести своя избор. Това нещо при избор номер 2 си е soulmate връзка, връзка на сродните души, в която обаче в момента той трябва да вземе решение какво да прави, защото аз не виждам, нали, другата жена каква му е. Може да му е кармик, може да му е soulmate, може да му е twin flame, но виждам, че вие сте му soulmate, сигурност. И въпросът е, че той в момента усеща този натиск, че трябва да направи някакъв избор и съдбата го провокира. Трябва да бъде оповестено неговото решение, да има смелостта, да заяви позиция. Той гледа назад, гледа напред, гледа към едната жена, гледа към другата жена и трябва да направи и своят личен избор в тази ситуация. Айде едно финално подчертаване, няма да задълбавам повече, който иска повече, нека да ми пише. Но тук е супер интересно, аз затова така се нали, задълбах, защото знаете, че като ми стане любопитно и не мога да се спра. Така. А пък идеята на ридинга беше да е кратичък.
Пример номер едно беше с три карти, тук вече станаха 3, 6, 9 и сега още малко и приключваме и минаваме към избор номер 3. Така, какво го привлича в теб? Тялото за секс, душата за любов, не те вижда като жена. Мили мои, това, което виждаме, че този човек много иска да направи крачка към вас и към решението да ви предложи нещо повече. Определено душата за любов е отговора при вас, но той, за да направи тази крачка, той трябва да остави миналото зад себе си и да направи много сериозен избор, който ще го отведе в нова житейска посока, който ще го отведе в нов свят буквално с вас. Има огромна тежест тук в този любовен триъгълник. Мъжът да клони към вас и да избере вас. Но това нещо вече в личен прочит може да се разгърне, ако ви резонира цялата тази ситуация, която описах, за да видим конкретно за вас. Иначе много интересна енергия, много така любопитна. И сега, скъпи мои, преминаваме и на избор номер 3. Пишете ми своите емоции като коментар, абонирайте се за канала и направете предложения за теми, които са ви интересни. С удоволствие ще ги реализирам. И да минем към избор номер 3, сърце. Какво привлича в теб? Тялото за секс, душата за любов, не те вижда като жена. За всички, които избраха сърце. Какво го привлича? Скъпи мои, за всички сърца, какво го привлича в теб? Тялото за секс, душата за любов, не те вижда като жена. Вау! Определено, скъпи мои, ви вижда като жена. И интересното е, че този мъж е изключително завладян, бих казал, от вашата външност. Тук не говорим само тялото за секс. Говорим за вашето излъчване, вашата енергия, вашето самочувствие, начина по който може би се движите, начина по който говорите. Цялостното ви поведение като жена, като личност, начина по който изразявате своята сексуалност. Вие сте императрицата, но в този дек императрицата е толкова красива, толкова женствена, буквално богиня. Ето вижте по какъв начин той ви вижда като богиня. Той излиза в енергията на крал на жезлите. Това означава, че тялото за секс определено е привлечено от вас. И тук интересното е, че много иска такава физическа близост. И въпреки, че иска физическа близост, иска нежна физическа близост. Не е просто тялото за секс, ами да има и еротика, и романтика, и контакт, и така абсолютно всичко, нежност. Оле, какво видях току-що? Аз по някой път, сега ще ви показвам, по някой път, нали, картите, гледам ги, те толкова пъти ми минават през очите, но има виден и някакъв детайл, който или съм забелязала, но съм забравила, или просто го виждам в даден момент, в даден ридинг. И сега ще ви покажа детайл, който тук ще видях. Ето тези две зайчета тук, не знам дали виждате. Виждате ли ги правят секс?
Ето така, ето така. Та, скъпи мой, да, определено имаме тялото за секс. Имаме това, че много ви харесва като жена. И това, че му въздействате изключително магнетично. Имаме дори енергията на магиосника, което означава, че той е толкова привлечен от вас, има толкова силен магнетизъм и така желание да все едно да го видите, да му обърнете внимание, да ви впечатли по някакъв начин. И така да е от двете страни, как се казва, желанието да е едно и също. Тоест и вие да искате да го опознаете, и вие да го харесвате, и вие да му обръщате внимание. Тоест той иска да се чувства видян, а не игнориран. Иска да ви прегръща, а не да му обръщате гръб или да не може да достигне до вас. Изключително привлечен е този мъж към вас и като душата за любов, и като тялото за секс. И пак имаме тук буквално визуализация с тези зайчета. Тук ми се иска също да подчертая лекичко така. Много забавен стана този ритм днес. Какво го привлича в теб? Скъпи мои, той излиза като императора, вие излизате като императрицата, което означава, че буквално вибрацията ви е сходна, означава, че това е точно такъв матч, такова стиковане, такова привличане на две енергии, които са много сходни. Едната е мъжката, другата е женската, двама човека, които много си приличат, може би външно сте красиви двамата, привлекателни, готини, бихте били супер привлекателна двойка. Тези двойки, като ги видиш, където и мъжа и жената са много красиви, много хармонични, много добре си говорят и си комуникират, дори да не са много красиви физически, просто така излиза. Да са те готинките хора, които като брат и сестра си приличат, защото са толкова близки като същност, като характер, като енергия. И това се вижда тук, той го усеща. Но има нещо, което го притеснява определено, защото има някакъв аспект на тревожност. Тревожност би го нарекла, аспект на тревожност. Може да е тревожност, дали ще отговорите на неговите желания и чувства, може да е тревожност дали вие го харесвате толкова колкото той вас, може да е тревожност ако вие не му давате достатъчно внимание, той това да се притеснява или нещо друго според житейския период. Но тук имаме тялото за секс и душата за любов и наистина ако могат да ви се получат нещата, бихте били доста готина двойка, която така не остава незабелязана. Това беше, скъпи мои, ридинга за днес. Благодаря на всички, които бяха заедно с мен, Blessed Love, нашия канал, в този прекрасен ден и споделиха тази любовно-еротична, сексуална енергия. И се радвам, че за никой от изборите не излезна, че не ви вижда като жена, защото ще е доста неприятно да ви го съобщя. Но се радвам, че днес бях добрият вестоносец. До скоро, скъпи мои, абонирайте се за канала Blessed Love.